Внимай да не се нарежеш. Едно по едно, лека по лека се нарежеш, после ще кажеш, че са те били и вие сте батли схемата. Добре, не можа ли да нещо друго да направиш, от тук да не го направиш? Тук беха, Ма добре, що ги чупиш? Вие така навсекъде чупите и хвърляте, брат. Не ви ли писна? Тебе не си ли се живее като човек малко, нормално да? Значи като човек до човек има разлика, да, не го отричам, прав си. Еми, братле, време е го осъзнаете, ти си още млад човек. До така ли ще го караш цял живот, че ходиш с каруцата да събираш и да такова? Почвайте живеете като хората. Значи, ако крадеме, ще става друго, така не е по-добре. Еми, няма крадеж, бе, ще ходиш да работиш. Ама и това няма го правиш, това е... Пак е вид престъпление, дет го правиш, Това е престъпление. Така го почиствам, това ли е престъпление? Еми, ако не бех дошъл, нямаше нищо да почистиш. Не е така. Саре, дай да не си говориме, не ми обясняй на мене. Дай да не си говориме глупости. Ще си го почистиш. Затова всичко е опустък. Какво сте го направили на крисна, нищо не прилича. Ковалите ги са по едни сон по куци, вие се окачвате горе, ги пиете, му ебавате всичките майната на това. Това ще е приятно ли да ти го правят на тебе, не ебават? Виж какво му правят, коня сигурно не е яло и не е пил вода от няколко дена. Това ще спре да знаеш, няма да е дълго време, когато ще ти карат на сигурно. Това се ориентирайте, намери някаква читава работа, да ви човек. И тук повече с каруцата да не си влезе. Ти сега ти казах да се павиш, ти ще си обрежеш пръстите, брат.